Разбираш ли? Той казва, че ни е благословил с всяко духовно благословение. Но къде? В небесни места. Ако ходиш в духа на земята, затова ти нямаш това благословение. Нищо, че си на земята, ти трябва да ходиш на небето. Еклесиаст казва, нищо няма ново под слънцето. И в един момент му повярвах. Обаче си ядосах, викам, Еклесиаст, ти грешиш. Някой от вас така с Библията се е карал. Това не е Христос да каже, грешиш. Това е Еклесиаст, това е Соломон. Той е човек като мене. Викам, Еклесиаст, не съм съгласен с теб. В един момент, до неговото време, може да е бил прав. И следвах, казва, и под слънцето няма нищо ново. Няма нищо добро. Викам, прав си, но до твоето време. Вижте какво казва Господ. Не си спомняйте за старите събития. Ето аз ще направя нещо. Добре, нали Еклесиаст каза, няма нищо ново под слънцето. Ето аз ще направя нещо. Нека да ви кажа каква е разликата. Еклесиаст вижда, че няма нищо ново под слънцето. Но когато Христос ни съвъзкреси, ни постави на високи места, над слънцето. Понимаете? Така че зависи къде живееш, под слънцето или над слънцето. Ако живееш под слънцето, всеки ден ще кажеш, в едно и също, писна ми. Това е, защото живееш под слънцето. Ако си съвъзкресен с Христос, Той те е поставил на високи места над слънцето. И за тебе всеки ден ще има нови неща. В Христос. Всеки ден. Разбираш ли? Така че това е годината на твоята свобода, да излезеш от хора, които те използват. Авраам, когато Бог искаше да го освободи, той му е казал, излез от Ур Халдейски, излез от бащиния си дом, излез от рода си, той ми тръгва с баща си и с племенника си. Фамилиарни духове. Фамилиарните духове, да знаете, че много големи бели правят. Йонатан, знаете ли защо почина преждевременно? Йонатан, знаете ли защо изгуби съдбата си, синът на Саул? Той разпознава Давид. Знаете ли колко Йонатановци днеска разпознават помазаните хора? Примерно, знаеш колко хора са идвали и са ми казали, брато, много си помазан, слава на Бога, ти си помазан. И след това го гледам, застава срещу мене, отива с враговете ми. Викам, каква е файдата, че ми казва, че съм помазан, пък живееш с враговете ми? Йонатан, викам, не е ли направо също? Какво това, че разпознаваш Давидовците днеска? Въпросът е с кого ще продължиш? Ама баща ми, ще умреш на полето с него, защото той върви срещу волята на Бога. Разбираш ли ме? Схващате ли за какво става въпрос, приятели? Бог му каза на Авраам, излез, той ми излиза с родата си. И вместо за хананската земя, отива за Харан. Виж, близко е. Харан, близко е. Само, че две противоположни места. 25 години губи в тази страна и баща му умира. Не вярвам, че е случайно. Не вярвам хич, че е случайно. Някои от вас сте изгубили близки хора, защото Бог ви е говорил, вие не сте чували. Бог ви е говорил, вие не сте чували. И Той ви удари, за да се осъзнаете. Това беше удар от Бога върху Авраам, да се осъзнае, да тръгне от Харан, понеже Бог не е обещал на Авраам Харан, а Ханаан. Това са различни неща. Авраам тръгна от неправилното място. Знаете ли, когато си на неправилното място, ще губиш неща. Тази година Бог ще освободи върху вас неща. Но трябва да знаете къде е вашето правилно място. Особено за хора, които летящи пеперуди. Днеска в тази църква, утре в друга църква. Летящи пеперуди. Чиличките маи. И затова не знаят къде да пускат, прашеца си, после няма мед и има горчевина. Пеперуди. Днеска тук, утре там. Трябва да знаеш къде е мястото. Ако това е твоята църква, пускаш корени, започваш да се развиваш и ставаш част от тази църква и носиш отговорност. Не стоиш отзад и кажеш, пастор Румен сега, той да поеме вината за еди кой си. Чакай малко. Ако едно семейство има деца и някой дете се изгуби, дали бащата примерно ще си играе карти, идва майката и казва, синът ни се изгуби, окей, ги го търси, аз да си играя играта. Нали ще скочите, бе? Така че някой като липса от църквата, от семейството, забрави тази дума. Това е работа на пастор, нали ти е брат?
Нали ти е сестра? Значи никой не си бил част в това семейство. Понимаешь? Все понимаешь. Так хорошо. Авраам осъзнава, че трябва да напускам неправилното място. Обаче продължава с неправилен човек. И изведнъж Бог отново допуска говедари да се карат. Когато Бог допуска в църквите лидери да се карат, не знам си какво да разцепят, не е случайно. Време е неправилните да напускат, правилните да остават. Понимаеш? И Авраам идва на себе си и казва, ето го стиха, да не мислите, че ви презалям. Да не мислите, че си говоря, нали? Битие 13:14. Когато Авраам разбира това, той му казва на Лот, айде, избери си място. Знаете случката. И виж какво казва 14 стих, 13 глава, 14 стих на Битие. И Господ каза на Авраам. Искам всички да кажете, Господ каза на Авраам. Обърни внимание, че не каза, човек му каза. Искате ли Бог да ви говори? Освободете се от неправилни хора. Искате ли Бог да ви говори? Освободете се от неправилни места. Искате ли Бог да ви говори? Променете парите си, не стотинки, книжни хвърлите. Чувате ли ме? Няма да забравя в Божията църква, като ходих на църква в НДК при Павел Игнатов преди много, някой от вас да е ходил там. Всички, нали? Отиваме там, аз още от пътя 50 стотинки си отделям. 20, по-дремите. Играят, не играят, те играят, не играят. И това било цял живот. И аз мислих, че минава метър, ама този метър ми излезна голям метър. Аз 50 и Бог ми дава 50. Аз 20 стотинки и Бог ми дава 20 стотинки. Когато сеш това ще жениш. Когато разбрах, че принципът просто е различен, повярвайте ми, много съм сял. Но и продължавам да сея и няма, дори идвам от Англия. Нямам часовник, подарих си един много специален, важен часовник. Но когато сееш неща особено, които са ценни. Когато Бог е сял Исак, да не мислите, че е бил ефтин? Исак ефтин ли е бил? Ако откраднеш от мене 50 лева да ги сееш на Господа, даже ще хвалиш Господа и ще ги сееш. Но ако ядеш от тебе тия 50 евро, знаеш ли какво ти влагаш? Не само 50 евро. За тия 50 евро, кой работи за 50 евро днеска тук? Добре, колко съставаш? 6 без 15. За тия 50 евро прекъсваш съня си. Отиваш, взимаш кола, слагаш бензин, нали? Или там автобус, билети плащаш. Отиваш цял ден, колко часа? 10? 7 часа. 7 часа даваш от живота си. За тия 7 часа, обърнете внимание какво казвам, за тия 7 часа, през това време ти си на чуждо място и не виждаш семейството си 7 часа. Прибираш се, уморен, смачкан и тия 50 евра, вместо примерно да купиш нещо на децата ти, да им дадеш бъдеще, нали, някакво наследство, да събереш парите и ги даваш за Господа. Това не означава, че само даваш 50 евра банкноти. Ти даваш част от съня си, част от труда си, част от годините си. Разбирате ли ме? И Бог го оценява. Бог го оценява. Миналата година съм сял цялото си злато, каквото имах с жена ми. И трябваше да направя сватба август месец, същото време стоя къща, аз имам ограничени пари. И една жена ми звъни по телефона май месец, точно 1 или 2 месеца преди сватбата. Продавах си апартамента, Бог ми каза, чух гласа ти, името ти, Бог ми каза да сея в тебе десятъка си. 10 000 лева. Викам, Господи, пророческото измерение може да направи това, което човек прави за 10 години, Бог да го направи за едно обаждане. Hello! Започна годината ми със сеяне на кола. И аз тази година ще карам много хубава кола. Кола, която няма да се фукам, а с нея ще служа. Дадох къщата си за църква вече 20 години.
Мислите ли, че Бог е лъже, че няма да ми даде къща? Ако ви кажа как съм купил място, ще се смаете. Аз нямам една стотинка, отивам, пазарявам местата, те са били два, едно до друго, съм го обградил. Една стотинка нямам и отивам и обличам се добре и човек отсеща ме гледа, мисли, че съм милионер, аз нямам никакви пари. Боже, викам, искам поне да видя, че това място е мое. Видя го, казвам, имам мир. Викам, това е мое, сега ти събери парите. Бог направи чудо само за една седмица. Днеска сме събота, петък беше или събота. Понеделник трябва да ходим да дадам парите и да взема мястото. Аз нямам никакви пари. 3-4 хиляди съм събрал, майка ми, аз, други познати. И изведнъж телефона ми звъни в петък ли беше или в събота от Франция. И казва едно семейство, брате, Бог ми каза, сега ставам от молитва да ти сложим 1000 евра в твоите сметки, вече са там за твоя дом. Аз направо щях да падна. И парите точно отивам понеделник и взимам мястото. Година по-късно това семейство идва в България и казва, искам да хваля Господа. Той е толкова срамежлив, само като казва, искам да хваля Господа, викам, тук има нещо. Вика, Илия, помниш, когато вложих в тебе с жена ми 1000 евра? Викам, да. Бяха ни последни. Нямах работа във Франция. Бяха ни €1 нямах за хляб. Последни. Просто в молитва чух гласа ти. Нали, Бог му каза за моето име. 5 минути по-късно, сега като се обаждам, някой звъни на вратата. Те във Франция ми казват патрони, шефове. Абе някой вика, французи, някой вика ми каза за тебе, че добре работиш, да дойдеш да ми работиш в къщата, вика, че можеш ли да правиш това, и вика, да, може. Колко пари ще ми искаш? И човека, като му каза какво нали, ще трябва да се прави, той мисля, каже 500 евра. И оният се забави, моят човек, и шефа вика, 2000 евра ще стигнат ли? Той вика, добре, ето ги предварително. Вика, чакам те утре. И моят човек вика, абе, мога ли да взимам и сина ми да ми помогне, нали, за тези пари, тия 2000 евра, по-бързо да свършиме? И него ли ще донесеш? Няма проблем. Ето за него 2000 евра. Като го каза, направо настръхнах. За 5 минути няма да продължавам в тази сфера да ви говоря. Просто ви казвам как работи принципа. Разбирате ли, що Бог ще ви освободи тази година от робство на бедност. Но ако вие продължавате с този менталитет, отново ще паднете в дупките. Така че, когато Бог е казал на Авраам, излез от бащиния си дом, той най-после напуска и племенника си. Когато видя, че говедарите се карат. И вижте какво казва в 14 стих. И Господ каза на Авраам, след като Лот се отдели от него. Кога го каза? Кога го каза? Бог ще ти проговори, когато неправилен човек ще напусне. Повдигни сега очите си от мястото, където си, и погледни към север, към изток и запад. Всичко е твое. Бог не му е говорил какво му е подготвил на Авраам, докато неправилният човек беше до него. Това е годината на твоята свобода, дори от неправилни хора. Не се притесняй, когато има разтърсване, живял си дълго. Виж, куче ти умира, примерно, толкова свикнал с него, изведнъж го няма, скърбиш пък човек, нали, когато те напуска. Болезнено е. Но е толкова здравословно за твоя духовен живот. Толкова е здравословно, че нямаш си на представа. Това е твоята година, брато. Това е твоята година. Когато Яков напусна чичо си, 15-та година, има среща с Господа. Това е много важно. Само това искам да разберете. Много е важно и след това ще се моля за вас. Битие 32:26. Излиза от неправилен човек, който го използва и се среща с Господа. И Яков му казва, нали, няма да те пусна, докато не ме благословиш. Чувате ли ме? А Яков идва с благословение от чичо си. Но когато той казва, няма да те пусна, докато не ме благословиш, той де-факто не признава това богатство. Защото това богатство е било спечелено по неправилен начин. Един път лъже брат си, втори път лъже баща си. Понимаете? С две думи иска да легализира това неправилно богатство. Разбирате ли? И казва, няма да те пусна, докато не ме благословиш. А той му каза, как ти е името? Колко от вас знаете, че Бог знае всичко? Тогава що пита как е му името? Все едно, как ти беше името, бе, че аз забравих? В Откровение казва, зная името ти, знам къде живееш. Тогава защо го пита как ти е името? Защото Яков на еврейски означава мошеник. Де факто
Искаш да те благословя, че аз мошеници не благославям. Промяна на твоето име, Израел, когато променя името на Яков, той всъщност променя неговата идентичност. Сега чуйте най-важното. Чуйте най-важното. А Яков го попита. Сега Яков го пита. Като каза, моля да кажи ми името си. А той каза, защо питаш за името ми? И го благослови там. Сега чуйте ме. Яков се среща с Господа и иска си своето. Бог не му го дава, понеже има неправилно име. Когато носиш неправилно име, ще имаш неправилен живот. Не позволявайте на хората да ви наричат кьофтето, сандвича, тъпанара, залупения. Чувате ли ме, какво ви казвам? Не случайно Бог е променил имената на всички хора в Библията. На Авраам, на Сара, на Павел, на Петър. Чувате ли ме? Дори в Откровение се казва, че ще имаме нови имена. Аз имам 4 деца и първият ми син се ожени сега с Нахами е бремена и ще роди август месец. Аз съм казах на всичките мои деца, забранявам ви никой от вас да не взима нашите имена на родители или на родителите на вашите жени, забранявам ви. Правилни библейски имена от Библията, защото ти не взимаш само името на определения човек, дядо, баща или майка. Ти взимаш и нейните проклятия. Каквото е правила тя, ще го прави и тя. Каквото го е правил той, ще го прави и то. Защото ти не взимаш име, ти взимаш цяла идентичност. Не сте ли чули този израз? Саво си отдат, Савка си? Така че когато Яков иска от Господа неговото си благословиме, Бог му казва, имаш неправилно име, променяй името. Бог го променя, нова идентичност. Чуйте ме, когато Бог му променя името, той идва на себе си, вече не иска благословиме. Как се казваш, Господи? Интересува се кой е Бог. Чуй. Знаете ли християните защо не се интересуват много от Бога? Понеже имат непроменена идентичност. Приеха Христос, но остават си неинтегрирани, нямат нищо общо с Христос. Аз ги наричам християни без Христос. Разбираш ли? Когато Бог му промени името, той му промени неговата идентичност. Когато промени неговата идентичност, вече Яков като Израел, виж, Яков като Яков се сеща за себе си, благослови ме. Но сега Яков като Израел се сеща за Господа. И когато той се интересуваш от Господа, тогава, така казва, там Бог го благослови. Бог ще те благослови не заради това, че искаш от Него, а заради това, че искаш Него. И се интересуваш от Него. Разбирате ли, бе? Приятели, разбирате ли? It's very important. Много е важно. Това е твоята година. Искам да се обърнеш към човека до тебе и да кажеш, това е твоята година. Ей, бутни го, събуди го. Кажи, това е твоята година. Това е твоята година на свобода. Кажи, това е твоята година на възвръщаемост. Ще се възвръщат неща в твоя живот. Всичко това, което си изгубил. Всичко това, което си изгубил. Махни го това. Кажи всичко това, което си изгубил. Бог ще ти го върне. В името на Исус. В изобилие. В мощното име на Христос. Аз ще бъда глава. Кажи, аз ще бъда глава. Не опашка. Всичко ще ми бъде снабдено. Чашата ми ще прелива. От благост и милост. Ще има и за мен. Ще има и за теб. Алелуя, отдай слава на Господа, ръкопляскай на Господа, той заслужава. Кебраша тая. Търси се да се назначи барабанист. Мале и белите манастири. Хубави хора сте, харесвате ми. Алелуя. Айде да благодарим на Господ за това слово. Сега чуй ме. Дяволът сега ще се опита това семе, слово, да не падне тук, а да остане само тук. Трябва сега от умът ти да го вкараш в духът. Това е добрата земя.
Тя ще ражда 30, 60, 100-кратно. Остава ли тук? До вечер го няма с един филм от турските? Няма го. Да знаеш. Да знаеш, един турски филм и го няма. Карай го в духа си. Когато е в духа ти, цяла нощ я мислиш върху него. Как Господ ти го освободи, как Бог ти го е говорил. Разбираш ли? Свири както Бог ти дава. Разбираш ли? Дори не се слагай схема, структура. Шамро, самра, сендарай. Търси Господа, затвори очите си.